Според предложението, заплатата на кмета на Видин се вдига с 10%. Не само на кмета. И на общината, на всички кметове, избрани кметове, на всички кметски наместници ще бъдат увеличени с 10% заплатите. Ще бъде увеличена цялата администрация с 20%. Това са пари, които е предвидила държавата и които дава държавата. Тоест общината по никакъв начин не е ощетена. Това са пари, които се дават във всички общини, в цялата страна. Не се дават само на видинския кмет или на кметовете в населените места в община Видин. В същото време от опозицията скочиха, че предложението, което прави Геннадий Велков, е поредното, което е в разрез с закона за местното самоуправление. Той няма право да предлага такова увеличение по нито един закон. Най-малко по ЗМСМА или закон за местно управление и местна администрация. Той в предложението си е посочил като основание член 21, алинея 1, точка 5. Да, тя казва, че общинските съветници, в случая общинския съвет, с негов акт, определя трудовото възнаграждение на кмет, кметове на населени места и кметски наместници, но забележете, по предложение на кмета. А шефът на местния парламент отвърна на критиките с критика към критикуващия. Той е този, който е най-гръмогласният общински съветник, той най-много държи на заплатата си и най-стриктно следи какво получава и как го получава. Съвет държа да отбележа, че не е шеф на общинския съвет, защото общинските съветници нямат шефове. Също може да се нарече председател шеф, ако е председател на някой ТКЗС. Лице, което се опитва да ми поставя на мен персонална оценка, а самия той изговаря вафла-фафла и месец февруари-фефруари да ми поставя оценки, е някакси несериозно. Наша проверка показва, че през януари миналата година кметът на Враца Калин Каменов е направил предложение за повишаване на възнагражденията на кметовете на населените места в общината. А такова за повишаване на неговата заплата прави общински съветник от ГЕРБ. Предлагам Общинския съвет Враца да определи основна месечна заплата на кмета на община Враца в размер на 3400 лева, считан от 1.1.2020 година. В тази връзка предлагам да допълним решението с нова точка 1 с текст. Определя основна месечна заплата на кмета на община Враца в размер на 3400 лева, считано от 1.1.2020 година, като останалите точки се преномерират. Каменов отказва повишение, но според експерти по този начин закона е спазен. В същото време предложението на председателя на местния парламент във Видин вече се обсъжда в комисии. Не виждам нищо лошо в това. Надявам се, че доктора няма да остане гладен, ако не му да бъде повишена заплатата. А в телевизионно интервю след всички разпри, кметът заяви, че се чувства, цитирам, като на меден месец. Кой ме фане, се ме разшляква, но аз не се сърдам. Заплатата на кмета трябва да бъде гласувана на 29 януари.